начало си. Добре, дайте само, аре бе, миговци. Тук съм в ролята си на асистент-режисьор. Ваньо! Тук не са хубаво светени. Ние го правихме, брат, не се преса. Ще набия в най-скоро време. Той почна да режисира BTS-а. Махни се, бе! Да, пайре, браво! Какво викаш? Че успяхме да започнем да правим наистина кино. Окей, мерси. Какво е млади артисти? Един задружен екип, в който всеки знае своята роля. Защото Иван Борисов е лицето, а Томи Михайлов е мозъкът на този екип. Но без другите органи ние не можем да работим пълноценно. Ценим екипа си дълбоко, защото без него нямаше да стигнем до тук. Хора, бъдете малко по-благодарни на хората, с които работите, защото вие сте едно нищо без тях. Благодаря много на всички, бъдете здрави!